се понеделнишки, да ви дигне настроението, да ви тръгне така готино седмицата с усмивка, дет се вика. И сега по традиция естествено един виц. Са двама тигри такива, разбрали се наши, ще ходят на риба, приятелчета дълги години, всичко точно, разпанали са, столчета работи, фърлят въдицата и сега един е постоянно му кълве, на всеко фърляне вади риба, другия ама грам, нищо не мога да фане. И нашия сега гледал го половин час, 40 минути и му казал: бе, брат, как става тази работа? Вика, фърляш и постоянно вадиш, при мен не кълве грам. Той го викнал така и му казал: въртленце, ще ти кажем една тактика, ама нема казваш на никой. Закачам на кукичката хапчета за трипер. Как хапчета за трипер? Вика, е така, фърлям и ги убивам. Нашия като чул, направо фърлил въдицата, газ към най-близката аптека и такъв задъхан влиза и вика на продавачката: може ли 2? Не, направо 3 кутии хапчета за трипер. Тай стърпава, вика: ужас! Ама хванахте ли? А то нашия се усмихнал, погледнал и казал: не, ама знам едно място, дето ще хвана.